Зайченцето бяло цял ден си играло в близката горичка с една... Здравейте, мили деца! Аз се казвам Анабела и съм от Българския младежки червен кръст и съм доброволец. Днес с моите приятели ще ви покажем една пиеска, свързана с първата помощ. Нейде в близката горичка си играхме на жмичка. Зайо, Меца и Лисана, веселба голяма стана. Но изведнъж беда се случи и играта ни приключи. Пушек се изви в небето, пламнало било полето. Огънят прихвана чак свидният ни гасталак. Помощ, помощ, къщата гори, някой трябва да я загаси. Пълна кофа с вода, ще й лисна веднага. Ох, че въгленче изпадна, върху лапата ми падна, кожата ми изгори, леле колко ме боли. Идвам, Зайо, не се бой, сви се и на място стой. О, припънах се горкана и не мога аз да стана, че крачето ме боли, имам и подутини. Майчице, домът ни цял, ще се срине и изгорял. Моите другари мили, до един са се ранили. Ох, кажете, що да сторя? С кой ли аз да поговоря? Лиски, мила, тука стой. Моля те, не дей се бой. За пожара ще дотича мой другар и смел герой. Пожарникар се казва той. Само номера да набера, мигом аз ще съобщя, че изпаднали сме в беда. А деца, вие знаете ли на кой телефон звъним, когато имаме нужда от помощ? Точно така, на 112. И е много важно да кажем къде се намираме. Затова, ако сега им звъннем, какво ще им кажем първо? Къде сме? Да, в коя детска градина? Точно така, в Моряче. След това ще им кажем какво се е случило. И какво току-що се случи, видяхте ли? Какво стана с Меца? Точно така, Мечо се удари крачето, а Зайо? Браво, точно така. Виж го, Зайо, стене пъшка, и се плаче и се тръшка. Няма страшно. Ей сега, болките ще облегча. С задачи като тая да се справям бързо зная. На приятел в беда мигом да подам ръка. Зайо, първо ми кажи, само тук ли те боли? Всичко си ми е добре, само лапичката не, огънят ме изгори, зачерви се и боли, и ме хури, майче имам, страдам аз непоносимо. Зайо, лапичката дай, ти лесанки си не шлай. Я помагай ми сега да облеем с вода и да превържем. Ей така. Много е важно, когато някой се изгори, да облеем 10 минути с сладка вода отгоре. Ето както Лиса прави в момента. 10 минути обливаме с вода. След това вземаме една кърпа. Ето. Сгъваме крайчето и слагаме ръчичката вътре. Видяхте ли? След това слагаме така и я завиваме. Зайо, по-добре ли е? Да. Ето, отгоре стягаме. Вързваме на панделка. И Зайо вече е по-добре. Вижте, Меца, дава знак, майче има щупен крак. Мецо, я го раздвижи. Как да стане той, боли? Ей, сега ще се погрижим, мигом да го обездвижим. Зайо, пръчките подай. Сега ще стегнем от край до край. Благодаря. Когато някой падне и се удари крачето, трябва да не мърда изобщо. Затова вземаме 2 пръчки, ето ги, слагаме ги до крачето. Ето, ще помогнеш ли? След това вземаме една кърпичка, слагаме я под коляното и връзваме, като стягаме много хубаво, колкото сила имаме, стягаме, за да не го боли крачето, и връзваме на панделка. След това вземаме още една кърпичка, ние също я слагаме отдолу. В момента Мечо го боли крачето, заради това сега му помагаме. Ето, пак стягаме хубаво и връзваме. А тук не съм видял, лапичката ми кървяла. Лиски, могни ми.
дай ми бинт памук. А Зайо, ти трябва да дойдеш да притискаш тук. Когато някой се удари ръчичката, трябва и нея също да я стегнем. Затова най-отдолу слагаме една марличка. Нали видяхте? Слагаме марличката и притискаме. Отгоре слагаме памук. И отгоре слагаме едно бинтче. И стана марля, памук и бинт. Нали? Запомнихте. Ето, Зайо, подръж. След това вземаме една кърпа. Да, слагаме я отгоре. И много хубаво стягаме. Увиваме около ръчичката. И отгоре ето така стягаме. И я правим на панделка. Ех, другари, сте добри. Вече нищо не боли. Огънят е потушен и домът ви е спасен. Щом линейка тук е вече, от опасност сте далече. Чичо доктор тук се включва и пиеската приключва. Днес показахме, деца, огънят не е шега. Има ли голям пожар, викаме пожарникар. Доброволецът, той знае как да превърже счупен крак. Да помогнем, щом се случи, важно е да се научим. Айде, поклонче. 3, 4.